Здравейте! Днес ще ви разкажа за втория компонент от метода, а именно трансформиращата техника, използвайки силата на хормона на растежа. Точно той е причината винаги на 100% да си получават резултати в премахване на масните натрупвания. При правилното и стигно прилагане на метода ще усилим, използваме и управляваме уникалните способности на тялото ни по естествен път. Ето какво имам в предвид. Първото нещо, с което се заема хормона на растежа, след като се провокира увеличаването на неговата секреция в организма, е да започне разграждане на всички мазнини навсякъде в тялото. Той е естественият унищожител на затлъстявания, целулити и негодни клетки. Втората важна функция на хормона на растежа е свързана с синтеза, преноса и запазването на протеини. Затова, използвайки го, няма загуба на мускулатура. Това се отнася и за еластина и колагена, като той не само ги запазва, но и ги увеличава. Той е отговорен за обновяването с нови и здрави клетки на всяка една тъкан в тялото. Използвайки го, забавяме процесите на стареене в тялото ни, постигайки ефекта анти-ейдж. И трето, с хормона на растежа получаваме единствената детоксикация на клетъчно ниво. Този хормон атакува всички масни натрупвания в тялото ни, в които се съдържат токсините и вредните вещества, а след това те лесно се изхвърлят от организма чрез телесните течности. И така, след като разбрахме, че ни е нужен хормона на растежа, за всички тези естетични ползи сигурно вече се питате как да провокираме неговия синтез. Това се постига първо с прилагане на кето хранене, като намаляваме драстично отделянето на хормона инсулин. Той е доминиращ хормон и само при отсъствието му се задейства секретирането на хормона на растежа. Ако се храните често по малко, няма да може да се възползвате от всичките ползи на хормона на растежа. Неговото отделяне започва чак след 14-тия час на глад и по време на сън. Другия начин за неговия синтез е с прилагането на периодично гладуване, с които ускоряваме и завишаваме нивата му. Когато си храним по-рядко, но с пълноценна храна е достатъчно като количество, за да се чувстваме дълго време сити, ставяме достатъчно време на организма да започне естествените процеси на детоксикация, възстановяване и подмладяване. Тялото ни е създадено за периодични цикли на глад и пируване. Само така може да се наслаждаваме на дълголетие. Накратко вече знаете ползите от трансформиращата техника и защо си получават естетичните резултати. За всеки, който се интересува повече от подробностите за силата на хормона на растежа, може да намерите подробностите в третата ми книга «Ефектът Бейрийска», която ще намерите на сайта bayrijska.com. В следващото видео ще разкажа и за последния компонент от метода, в който ще научите как да задействаме механизма на всяка една клетка в тялото ни с цел възстановяване. Моля, не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ми, за да научите скоро и за третия компонент от метода с цел максимално топене на мазнини. Също може да го споделяте и оставяте коментари под видеото, за да ме насочвате за следващите видеа. И не забравяйте, че тепърва скоро ще издам готовата схема, създадена от мен, която да следвате, за да постигнете максимално изгаряне мазнини, и то гарантирано. Благодаря ви и до скоро!